Здравейте! Искам днес да споделя с вас едно изследване, което направихме. С този рефрактометър решихме да измерим повечето модели, течности за чистачки, антифризи и други такива течности. И какво се оказа? Оказа се, че много от производителите на течности за чистачки или антифризи, говорим за евтините марки и модели, не говорим за по-скъпите и маркови течности за чистачки или антифризи, които са навлезли в пазара, стойностите, които показва уреда, не са такива, които пише на етикета. Така че вие сами си замислете какво трябва да сложите в автомобила си. Дали течо за чистачки от 4-5 лева или някоя по-скъпа. Изборът е ваш. Успех!